Дни преди началото на новата година, жителите и гостите на Добринище опитаха от местния специалитет – капама, поднесен с чаша греяно вино. А какъв е замисълът на фестивала, ни споделя кметът Петър Галчев. Идеята дойде в това, че Добринище се прославя като курорт, който развива и кулинарен туризъм. Много от гостите, които идват в Добринище, ни посещават заради това, че ние наблягаме на местния стия, на кулинарната история, която е на Добринище. Опитваме се да разберем каква е тайната на хубавата капама. Тайната на нашата капама е продуктите, които слагаме. Най-напред киселото зеле го объркваме с ориза. Слагаме черен пипер, дафинов лист и копър. И след това почваме да я редиме. Заливаме я с една чаша бяло вино и една чаша олио. Цените ли на хубавата кухня идват отблизо и далеч да опитат традиционните гозби? Ние сме в Банско за празниците, но днес специално сме дошли за вашия празник. Много вкусно са наготвили тук жените от на Добринище. Впечатляват ме хубавите гозби и прекрасното настроение. Опитахте ли капамата? Да, опитах я. Много ми хареса, доста специфична е. Може би има някакви специални съставки, не знам. Организаторите не крият намеренията си да превърнат фестивала в емблема на града. Решихме така да издигнем в култ това наше ястие, което е предадено от нашите баби и прабаби. И традицията, която спазваме относно приготвянето, е нещото, което ни отличава от другите капами. Този сезон, зимата, определено съвместно с ските, ски туризма, и това ще бъде и минералните извори на града, това наистина ще възнамеряваме да пребъде.